Върха на ВМРО, че една обща листа само с нас ще предизвика някаква колизия спрямо на ФСБ и ще усложни по-нататък отношенията ни за след избори. Все пак света не свършва с тези избори. Управленската коалиция ще пострада и така нататък. И затова те не могат да пристъпят към такава двойна коалиция за изборите. Или тримата, или по-отделно. Тъй като пък относно тройното явяване, вече на ФСБ заявиха категорично, че с нас не могат, имат различия, това е тяхно право. А с ВМРО пък нещо казва, че не иска, защото вече се започна кампания. Тоест очертава се по-отделно, за съжаление, да тирам. Аз бях готов на всякакви компромиси.